Това си ми е първата игра 8 бал пол. Само да я стегля. Чувал съм, че е много яка тази игра, но не съм опитвал. Как се играе? Като гледаме хубава играта. Ще изчакаме да се стегли. Още не се е изтеглила, ще изчакаме малко. Но Супер Марио играта ми хареса горе-долу. Subway Surf и тя е яка. Но днешния епизод ще играя 8 бал пол. Да видя как се играе. После се заредила. Сега малко ще изчакаме. И след това ще играем. Ето виждате какви игри имам. Имам private сервер на Clash Royale, имам Clash Royale без private сервер. Имам тази игра тук пак с хак. Но ще видим 8 бал пол. Изтеглила се. И сега ще започваме да играем. 8 бал пол. Не знам дали ще хареса епизода, но се надявам. Не ще да видим какво. Започваме да играем. Само брат ми е играл, но не се заглежда много. Така ли се играе? После... Добре. Гледам какво ще играя. Първи лева съм. Ето и той си да изправлява, но нещо ми бъгна. Ще си играя също малко. О, четвърти лева. Първи ще четвърти. Не знам кой ще победи. Това е той, като гледам. Преместваш кеглата. И ще карат бялата точка. И сега съм аз. Как се играе? Той време лодка. Вкарах. Което число е това? Май 17. Сега съм отново. Това тази килотка мога да преместя. Да, мога. Лекичко. Не успях. Голяма работа. Да видим тук какво ще направи. Ще вкара кела. Сма повишила, но той се пак е играл шум байоре. А за първи път игра. Само не го шобя. Тук има някаква кела. Не кела, де топка. Нищо не направи. Добре. Ще опитам и аз да видя какво ще стане. Това моята ли е? Да, моята. Моята е.
Ai, ștera. Ne вкара. Много съм шок на вашия. What the fuck? Бах ти прото. Айде сега тъйдем какво ще направиш. Давай. Давай вкарай. Или да вкараш моето. Аре бе, колко си мисли, бе, един шанс. Ти моето ли биш ми? What the fuck? Мога да се умеся, това не го знае. И да си да се вкарам. Дами и господа, аз вкарах. И тъде моята, и как да успях, бабате. И трябва да победка. Не знам. Много е слен. Просто ема. Това първи път ме игра. Той игра съм хиляда пъти. Не знам дали вие ще играли. Вкара черната топка. И победи. Ако не беше черната топка, сега... Yes! Вау! Може би на покева. Някаква права. Победа! Да. Ами, довиждане, защото ще има на хора на Даскал и свърши епизода. Довиждане до скоро.